Здравейте, добре дошли в седмичното ни включване на живо. Аз съм Нина Добрева. С колегата ми Костадин Зашев всяка седмица се включваме за разговор, в който обсъждаме теми, с които се надяваме да сме полезни, като днешната ще бъде относно топлата вода с лимон, една доста популярна напитка, промотирана с изключително много ползи за здравето, които ще обсъдим днес. Здравей, Коце! Здравейте на всички, здравей Нина. Така, да започнем от там, че наистина топлата вода с лимон, като направиш едно търсене в Google и ти излизат стотици хиляди, буквално дори на български резултати. Можеш ли да разкажеш накратко, кои са най-честите ползи, с които се свързва консумацията на тази напитка? Този съвет за топла вода с лимон или въобще вода с лимон се промотира общо като елексир за оздравяване, не само за третиране на различни състояния, не само за поддържане на добро здраве. Ти правилно спомена, че също е толкова популярен, че така, като напишеме ключови думи в Google, излизат стотици хиляди резултати. Само в българското интернет пространство излизат над 220 хиляди резултата, което само по себе си е индикативно колко разпространен е този съвет. И точно затова правим и лайв по темата, разбира се. Всъщност, пълно е със статии в българското интернет пространство и въобще, които препоръчват пиенето на вода с лимон, обещайки най-различни ползи. Например, съществува твърдение, че водата с лимон топи мазнини, изчиства акне, елиминира токсините от човешкото тяло. Даже много знаменитости, холивудски актьори и така нататък се кълнат буквално в ползите на водата с лимон. Даже съществуват и диети, които се основават основно на консумацията на вода с лимон. Това са така наречените монодиети. Някои сайтове, обикновено най-често се препоръчва консумация на вода с лимон сутрин на глава. Други пък топла вода, други пък препоръчват студена вода с лимон. Затова и топлата и студената също си имат нюанси, нали? Тия съвети също си имат нюанси, някой препоръчва топла, някой студена. Като много често се препоръчва в комбинация на водата с лимон, се препоръчва да бъде подслаждана с мед и канела, да е чиста само вода с лимон, препоръчва се често мед и джинджифил, или пък вода с лимон и зехтин също се препоръчва, но основната рецепта винаги е най-съща. Това е топла вода, изстискана с лимон, консумирана поне веднъж дневно. Други ползи, освен тия, които споменах, за детоксикацията, за акнето, за елиминирането на токсини, за отслабването, други ползи. Че балансира pH в тялото, т.е. алкализира го, че води до по-бързо и ефективно засилва, ускорява процеса на отслабване, че подмладява кожата, че подобрява настроението, че увеличава енергията, че подсилва имунната система, че спомага на храносмилането, че намалява възпаленията, че предотвратява бактериален растеж, че се бори с рака дори, че води до третиране на различни сърдечно-съдови заболявания, че подобрява здравето на чревната микрофлора, че се бори с вирусите и че предотвратява болки в ставите. Това са само част от нещата, които може да се видят за това състояние, за този съвет, нали, да. като ползи в интернет пространството. Фокси Бояджийски ни пише, че той консумира лъжица ледено масло и след това вода с лимон топла. Ето още един вариант. Сигурно съм, че съществуват десетки, може би стотици такива варианти на формули и рецепти. Добре, вярно ли е, че водата с лимон може да ни помогне, когато искаме да отслабнем? Това е, може би, най-широко разпространение мит, свързан с тази популярна напитка, защото и отслабването е тема, от която се интересуват мнозинството от хората. Именно, митът, че водата с лимон води до отслабване. Този мит произхожда от фактът, че лимоните имат пектин, това са тип фибри, които водят до редуциране на апетита. Водата с лимон обаче е силно разредена напитка, а количеството на пектин в нея е повече от нищожно, за да донесе
някакъв значим ефект за ситостта. Количеството пектин дори в цял лимон е само 2 грама. Само 2 грама, докато и дори всъщност и да изяждахме цялото количество пектин на земята, нямаше да е възможно да отслабнем, ако не сме създали калориен дефицит. Това пектин, всъщност, този количество пектин в водата с лимон пък е 1/3 от количеството на пектина в един лимон. Също се едно да изядеме половин грам фибри. Общо взето, фибрите спомагат за повишаване ситостта и за засищане. Ние сме говорили за тях, но само по себе си е толкова незначително, че няма как първо, че няма как да повлияе. Второ, дори да повлияваше без калориен дефицит отново е невъзможно да отслабне. Калориен дефицит е единственото условие за отслабване и тук не съществува изключение на този факт. Добавки, диети, високолимонова диета, нисколимонова, богата на лимонена киселина. Няма никакво значение какви съставки от храната приема, ако нашия енергиен баланс не е отрицателен, защото единствения начин човешко същество, живо същество да отслабва на тази планета Земя, на която няма изключения на физичните закони, всъщност е просто създаването на отрицателен енергиен баланс. Просто друг вариант няма. Следващ много популярно твърдение е, че водата с лимон алкализира тялото ни. Това така ли е? Искаме ли го? И какво би могло да ни помогне изобщо? Водата с лимон не алкализира човешкото тяло, прости отговор е не. Това е един от това въобще пък е, може би, най-големия мит, свързан с плодовете и зеленчуците и с храната по отношение на влиянието им върху нашите pH-то на кръвта, върху кръвта ни, именно, че го алкализира, т.е. че повишава pH-то на кръвта. Един от най-големите митове в фитнес индустрията въобще върху този мит също се осланя така наречената киселинно-алкална хипотеза. Ние сме говорили друг път за нея, специално в отделен лайв ще обсъдим алкалните диети, но тази хипотеза се базира на това, че някои храни така разделят, че всъщност базира се на това, че храните се разделят спрямо влиянието им на кръвта. От една страна са киселинните храни, които ни понижават pH-то на кръвта, от друга страна са алкалните храни, които повишават, т.е. се алкализират кръвта ни и точно затова тази концепция съответно проповядва, че трябва да изключваме киселинните храни, а това са модерните храни, преработените храни, месата, млечните продукти. Не само, че няма научни доказателства, които да подкрепят тази хипотеза, но тази диета е дори напротив. Научните доказателства всъщност показва, че с промяна в храненето ние не можем да променим кръвното си pH. Ние имаме нашето кръвно pH, всъщност се променя в много тесни граници. Имаме регулаторни механизми, които са отговорни за това да държат pH-то ни в много тесни граници. С храна при здрав човек не могат да се променят. А всъщност подкиселяването, което е състояние, което наричаме ацидоза още, е резултат не от промяна в храненето, е резултат на някакъв тип заболяване, като диабетът, например. Тоест, промяна в храната не е причина за подкиселяване. Подкиселяването е следствие, резултат от някакъв вид заболяване. Така че, въобще, митът, че може да се алкализираме с дадена храна или да се подкиселиме, просто не отговаря на истината. Това тук абсолютно не тук отваряме една скоба, че не се отнася само до лимоните, а до всякакъв тип храна. Друго популярно твърдение, доста разпространено, е, че консумацията на вода с лимон на ежедневна база ни помага да лекуваме рак. Тук какво имаш да кажеш? Една от най-страшните заболявания в днешно време на човечеството. Този мит всъщност лежи върху твърдението, че раковите клетки не могат да оцелят в алкална среда. Всъщност обаче множество експерименти показват, че раковите клетки могат да се развиват и в алкална среда. И това е потвърдено точно от експерименти, в които учените развиват раки в алкална среда. Така че абсолютно опроверган мит. И това, дори да беше вярно, обаче фактът, че храната не може да повлияе на pH, това, което говорихме до сега, фактът, че храната не може да повлияе на киселиността на кръвта е самодостатъчен, че да опровергае този мит. Абсолютно никаква истина в този мит. Ако беше толкова лесно, ако
ако всъщност ние можехме да лекуваме едно толкова комплексно заболяване, защото това даже са различните видове рак са абсолютно различни заболявания, се считат в момента от модерната медицина, нямаше това да е една от причините, едно от хроничните състояния, от които умират милиони хора по цял свят. Ние щяхме просто да го лекуваме. Но уви, това не работи. Такива трикчета, такива хакове, биохакове, за съжаление, не работят. Много жалко. Не знам, според мен най-разпространеното твърдение, че пием ли вода с лимон, изчистваме организма си от токсини, правим си детокс, така популярен. И за тук имам въпрос към теб. Вярно ли е? Детоксикацията въобще на организма, първо нещо малко по-далече да започва. Детоксикацията всъщност в медицината като термин се използва за процеса на отвикване на пациент от пристрастяващи субстанции. Тоест за процеса на прекратяване, по детокс има предвид процеса на прекратяване на зависимост. Дали тази зависимост ще бъде от легални субстанции като алкохола или нелегални като наркотиците, няма значение. Но на медицински термин, на медицински език, детоксикация означава процеса на отвикване от пристрастяващи субстанции. Вече сред широката публика, сред широката общественост, детоксикация само по себе си като термин се използва за описване на различни състояния, като елиминиране на токсини, подобряване на различни здравословни маркери, отслабване и така нататък. И именно благодарение на тези твърдения, всъщност, които се разпространяват, всъщност в момента продължава да се разраства една от най-мащабните индустрии, детоксикиращата, т.е. индустрията за не знам как и да нарече, детокс индустрията, така да нарече. Продължава да се разраства с пълна сила, като това е само по себе си индустрия за милиарди долари, която предлага най-различни решения, хакове, диети, добавки. Днешно време може да си видят изключително много такива детокс чайове, различни добавки, има специални протоколи за детоксикация, има специални добавки, които се използват към стандартни диети за детоксикация. Това е индустрия за милиони, буквално. Специално в друг лайфпак си заслужава да си поговорим за детоксикиращите диети отделно, да поговорим за тях, за техните свойства и за това какво правят и какво не правят, но накратко, към момента няма доказателства, няма никакви силни доказателства, направени върху хора, които да показват, че детоксикиращите диети въобще които да показват въобще, че има храни, които могат да имат силни детоксикиращи свойства. Т.е. детоксикиращи тук го разглеждам от гледна точка на елиминиране на различни токсини от човешкия организъм. Въпреки това има някои проучвания върху животни, които дават така надеждата, че може да има някои съставки в храните, които могат да имат детоксикиращи качества. Една от тези съставки е именно лимонената киселина. Тоест има някакви данни, че лимонната киселина и някои други съставки могат да имат детоксикиращи свойства, но тези данни са слаби, те са от изследвания с животни. Много често в изследванията с животни, тези положителни данни, които са генерирани при интоксикация на животните с огромни количества тежки метали, като алуминий, например, които са несравними с концентрацията на токсини и въобще на токсини в нашата храна и в нашето ежедневие. И въобще не може да правим екстраполация на тези резултати и да правим някакви категорични заключения. Най-малкото и заради това, че са изследвания с животните. Не може въобще да правим категорични заключения, че това би могло да е така и за хората, и при хората. Все пак към момента учените отварят една скоба и казват, че това е обект на бъдещ научен интерес. Към момента обаче просто няма доказателство, че ние можем да се детоксикираме с храна. Което означава, че тук отново слагаме една скоба. Лимони или заместваме с всяка една друга храна, т.е. нямаме данни, че тия твърдения са верни, че може да доведе до някаква детоксикация. Влади Евгениев ни пита, между другото, в коментар, намалява ли консумацията на топла вода с лимон, холестерола и триглицеридите? Знаеш ли тук?
Нямам, да не съм проучвал специално в този ефект, не съм проучвал, не съм търсил данни, силно се съмнявам, че това е така. Ще ви кажа защо. Защото основният рисков фактор за холестерола по принцип е наднормално тегло, тютюнопушенето, алкохола. Това са трите основни рискови фактора за висок холестерол. Консумация също, прекомерна консумация на наситени мазнини също. Съответно, водейки си като основни рискови фактори, би следвало, че всъщност превенцията на тези състояния, превенцията на високия холестерол се изразява в поддържането на здравословно тегло, в избягването на тютюнопушенето, в избягването на консумацията на алкохол и така. Тоест, силно се съмнявам, че тук също лимона може да има някакви ползотворно действие по отношение на холестерол и триглицеридите. За триглицеридите има данни, че мононенаситените и омега-3 масните киселини могат да доведат до понижаване на триглицеридите. И така, общо взето съмнявам се, че има някакви свойства положителни, просто защото няма дори логическа, на пръв поглед, няма дори логическа основа това да помага. Ако помагаше, между другото, основно хората, които страдат с високи... Значи високия холестерол, високите триглицериди, особено високия лош холестерол в комбинация с високите триглицериди, това прави липидния ни профил. Обикновено по-точно, когато изследваме липиден профил, това си има предвид холестерол и триглицериди, това прави липидния ни профил много лош. И това е рисков фактор за сърдечно-съдови заболявания. Отново, сърдечно-съдовите заболявания и съответно рисковия фактор за сърдечно-съдови заболявания са точно тия рискови фактори, които изброих, които са рискови фактори сами по себе си за висок холестерол. Да. И тригливериди, това са наднормално тегло, тютюнопушенето, алкохола и обездвижването, за което също забравих. Та всъщност, ако знаем нещо, което със сигурност води до увеличение на тия неща, това са тия неща. Така че ние трябва да махнем тия рискови фактори, за да понижиме. Ако беше лесно отново да лекуваме, т.е. да третираме, да понижаваме лоши си холестерол и триглицеридите само с вода с лимон или с лимон, ние щяхме да го лекуваме с вода с лимон и нямаше да се мъчиме нямаше дори да изписват лекарства като статини, които съзнателно понижават холестерола на хората, които страдат от това състояние, имат риск от сърдечно-съдови заболявания. Просто няма логика. Няма логика това да помага. Освен в главите на натуропати, на псевдолечители и така нататък. А всъщност, богата ли е като напитка топлата вода с лимон или въобще водата с лимон на хранителни вещества, които могат да са полезни, да се отразят положително на нашето здраве? Това е много хубав въпрос. Добре, въобще на какво е богато то лимон и каква е логиката на какво да помогне? Противно на твърденията, на широко разпространените твърдения, чаша с вода с лимон обикновено се прави сок от половин до 1 лимон. Една така чаша предоставя много малко хранителни вещества, много малко. Тя съдържа, ако ги сравниме, 9 килокалории, по-малко от 1 грам захар, около 25%, 9 килокалории по-малко, около 25% имаме от дневната препоръчителна доза витамин С. Имаме някъде около 20 мг концентрация на витамин С. Имаме 1% от дневната препоръчителна доза на фолиева киселина, някъде около 6 микрограма. Имаме 1% от дневната препоръчителна доза на калий. Имаме около 40 мг. Общо взето, имаме витамин С, имаме фолиева киселина, имаме и калий. Това са трите нутриента, които съдържат в малко по-големи количества и малко по-големите пак са нищожни, в сравнение с концентрацията им в други храни. 1% от дневната препоръчителна доза фолиева, 1% от дневната препоръчителна доза калий и 25% от дневната препоръчителна доза витамин С и само 9 килокалории. Основно от захарта в лимоните. Лимоните съдържат като цяло се води, че съдържат и много фитохимикали, като един от тях е хесперидин, който според някои изследвания може да намали риска от сърдечно-съдови заболявания. И затова има и мит, точно, че едно от твърденията е, че вода с лимон лекува сърдечно-съдови заболявания. Количеството на хесперидин обаче в лимонения сок е прекалено малко.
Прекалено малко, за да има някакъв профилактичен или лечебен ефект. Прекалено малко. В същото време всеки плод или растение, което съдържа фитохимикали, може да повлияе положително на риска от сърдечни заболявания и лимоните просто не са изключение в случая. Те не са някаква уникална храна, която да кажем, че само те съдържат хисперидин, само те съдържат фитохимикали, само те съдържат витамин С, само те съдържат фолиева, само те съдържат пектин. В никакъв случай. Те не са някакво изключение. Заради съдържанието си, единственото, което съдържат в малко по-голямо количество, е лимонена киселина. И заради съдържанието си на лимонена киселина, се счита, че могат да имат положително влияние само при предотвратяване или лечение на образуване на камъни в бъбреците. Този предполагаем ефект обаче не е тестван още. Минималното количество лимонена киселина, което може да се консумира с превантивна цел на състояние като камъни в бъбреците, още не се знае. Тоест не знаем дали отново една чаша с лимон ще е достатъчна, че да има този положителен върху камъни с бъбреците ефект. Ти всъщност изброи още доста ползи, енергизиране, предотвратяване на настинки. За тях генерално може ли да кажеш, има ли данни, помага ли за нещо? Не. Защото до тук само чух не, да. Значи детоксикиране на организма, енергизиране, настинки, храносмилане, алкализиране, казахме, отслабване, лекуване на рак. Не, или няма доказателство. Че може да помогне. В повечето случаи няма доказателства за тези твърдения. Единствената сфера, в която може да има ползи, както казах преди малко, това е предпазване на камъни в бъбреците. Причината е всъщност именно тук пак отново не е сама по себе си в лимона, а е в лимонната киселина, която се намира в почти всички плодове и зеленчуци, включително и един от най-широко разпространените зеленчуци, които консумираме, доматите. Да. Лимонната киселина има във всички цитруси и лимоните отново не са изключени. Счита се, че лимонната киселина се свързва с калция с калция и по този начин може да предотврати формиране с калция в урината и може да предотврати формиране на калциево-оксалатни камъни. И някои проучвания показват, че лимонната киселина, концентрирана лимонена киселина, може да доведе до намаляване на риска от образуване на камъни в бъбреците, но отново, както казах, не се знае точното количество на лимонена киселина, което е безопасно да се приеме, което може да доведе до този ефект. Но това е единствената полза, единствената сфера, в която водата с лимон е вероятно да помага. Вали в Инстаграм ни пита Коце, дали има значение дали водата е топла или студена и също така какви да са точните пропорции на съставките. Веднага казвам, дали консумираме вкусена вода или топла вода с лимон, няма да има никакво значение за здравето. Пиенето на студена и топла вода ще ни донесе същите ползи, както общо взето в повечето случаи, както и има някои между проучвания, които показват, че студената вода може да има някакъв краткотраен ефект върху метаболизма, заради това, че гориме повече калории, за да изравниме температурата до тази на тялото, от телесната. Нещо, разбирайте го като термичен ефект, нещо такъв ефект, какъвто имат и протеините, но това е ефект, който няма някакво, кой знае колко значително отражение върху енергийния ни разход, дори и да съществува, въпреки че не много, казвам дори да съществува, защото не много изследвания го потвърждават. Пиенето на студена и топла вода обикновено се води, че ще донесе същите ползи, каквито и пиенето на вода с тайна температура. Именно най-голямата полза, че ще ни държи хидратирани. Водата, лимонът, въобще медът, канелата, зехтинът, които се добавят към лененото семе, както каза Фокси, който писа зехтинът, въобще всичките тия добавки, които се слагат към храната, всички тези храни, които се слагат към водата с лимон, към тази напитка, те могат да носят здравословни ползи, те носят здравословни ползи, но съдържанието на витамини, минерали и хранителни вещества в тях не е уникално. Нямаме нито една храна, в която да кажем, че е уникална сама по себе си, има хранителни вещества, които други храни нямат.
Съществуват стотици храни с подобен състав, нали, дори по-богат на ценни за здравето на храните. Ценни за здравето храните вещества състав от тези, които изброих от меда, канелата от зехтин. Стотици храни. Това са хубави, здравословни храни, но сами по себе си не са незаменими. В допълнение на това, количеството въобще на тези храни, които се добавят към водата с лимон, е минимално. То е минимално, че да разчитаме, че това ще ни донесе някакви значителни здравословни ползи, особено ако през останалата част от диетата ние се храним добре и си набавяме всичко необходимо. Тогава няма да има значение дали водата е с лимон или без лимон. Най-малото, защото ние си набавяме всичко необходимо в контекста на една здравословна диета. Дори да ни е нездравословна диетата, това количество е толкова минимално, че едва ли също ще направи голямата разлика. Истината е всъщност, че ако приемаме адекватно количество, т.е. вода, т.е. ако се хидратираме добре и консумираме достатъчно количество плодове и зеленчуци, приемат на топла вода с лимон сутрин на гладно, дали ще е топла, дали ще е студена. Дали ще е на гладно или няма да е на гладно. По което и да е друго време, не би имал никакви ползи. Това е. И всъщност даже може прекомерната консумация на вода с лимон даже може да има дори негативни ефекти заради отново. Тук е пак заради лимонената киселина, за която споменах, че не се знае какво е безопасното количество. Защо безопасно? Защото може да има и негативи. А тези негативи обикновено с цитрусите и с плодовете идват именно от концентрацията на лимонена киселина, защото тя може да има негативно влияние върху зъбния ни имал, което съответно може да увеличи риска от развитието на зъбни кариеси. Заради това хората, които пият концентрирани сокове, плодови сокове, е препоръчително и много често за болекарите го препоръчват да се пият със сламка, за да няма досек с зъбите и по този начин да намаляваме риска от ерозия на зъбния имал. Сигурна съм, че има стотици, може би хиляди хора, които твърдят, че водата с лимон им е помогнала. Ето тук и в коментарите, например, Мирела споменава, че добавянето на лимон в кафето й помага за главоболие и за мигрена. Как е възможно, при все, че обсъждахме, че няма доказани ползи, как е възможно толкова хора да твърдят, че на тях им помага? Много хубав въпрос. Много хората обикновено това, че някой си мисли, че нещо му помага, не е задължително да е вярно. Тоест, това, че някой си мисли, че нещо му е помогнало, не е задължително това нещо да му е помогнало. Не е задължително да не му е помогнал, разбира се, може и да му е помогнал, но не означава категорично, че му е помогнал. Тук винаги трябва да разграничаваме, това, за което сме говорили винаги, трябва да разграничаваме откриването на факти и трябва да разграничаваме силата на личните наблюдения и силата на научните данни. Идеята на личните наблюдения и силата на личните наблюдения са в това да открием най-доброто за себе си от няколко доказани ефективни решения. Например, ако имаме 2 медикамента или 2 добавки, които знаем, че помагат, примерно, да кажем, добавки за производителността. Примерно, има няколко добавки за производителността в залата, за увеличаване на силата, така нататък, които знаем, че помагат и са доказани в научни изследвания. И тогава идеята е с помощта личен си опит ние да пробваме двете добавки и да видим коя по-добре ни действа, от коя се чувстваме по-добре. С личния опит обаче не може да открием коя от тези добавки помага и въобще е ефективна. Тоест, ако тези добавки са доказано неефективни, т.е. в научни изследвания не се открива ефект, а пък ние консумираме тези добавки и казваме, супер, има много ефект, много ми се покачи силата, това не означава, че те работят. Това по-скоро означава, че ние се заблуждаваме, че работят. Тоест, отново тук идеята е, че с личните си наблюдения ние не можем да открием нещо дали работи или не. Ние можем да го открием само с научни експерименти. Защо? Защото при личния опит, при личните разсъждения ние всъщност не контролираме всички фактори, които могат да повлият на крайния резултат. Например, за добавките. Взимаме L-карнитин и много хора казват, взимаме L-карнитин и аз почвам да отслабвам и казвам, на мен L-карнитин ми помогне да отслабвам. В същото време обаче хората, които взимат L-карнитин, много често започват диета, хората, които взимат L-карнитин, много често всъщност правят промени в храненето. И това са неконтролируемите фактори, които са повлияли на крайния резултат и те не го отдават на това.
и си мислят, че всъщност е L-карнитина. Същото и с хомеопатията, например. Хомеопатията е, тук сега много хора ще почват да замерят мониторите си с камъни, казват, анатема как мога да говори против хомеопатията, тя ми е помогнала да се излекувам, но има над 1800 научни проучвания, които показват, че хомеопатията не е по-различна от плацебо. Тоест, тя няма истински терапевтичен ефект. Тя няма и логична основа да има, защото тя е толкова разредена, там активни състави за толкова малко, че буквално са разредени до нищо. Та всъщност, много хора взимат такова лекарство, в кавички лекарство, хомеопатичен продукт и казват, нали, той ми помогна. Тук механизмите вече на действие, на механизмите, по които ние усещаме подобрение на дадено нещо, може да са множество. Един от най-силните е плацебо ефект. Например, взимаме едно хапче и казваме, че това и вярваме, че това хапче, примерно дават ни едно хапче и вярваме, че това хапче ще ни излекува главоболие. И това хапче всъщност ни излекува главоболието и ни казваме, това хапче е ефективно. А всъщност много научни изследвания, които тестват истински лекарства, като аспирина, например, именно сравняват истинското лекарство срещу аспирина. И много често, примерно, в тези лекарства, в тези експерименти, в които минава главоболието, всъщност в плацебо групите на половината от хората минава главоболие с плацебо хапче. Нали? А вече в експерименталната група, ако в експерименталната група, в която се дава истинско лекарство, този процент е по-висок, примерно е 70% от хората им минава. Тоест това означава, че имаме 20 човека на 100 екстра случаи, на които им минава допълнително случаи, на които им минава болки в главата. Нали? Тоест тези 20%, тези 20 допълнителни случаи вече се дължат истинския терапевтичен ефект, извън плацебото. Ще дам друг пример. Един научен експеримент. Учени изследват ефект. Ние много пъти сме го давали точно този пример, защото е много силен. Учени изследват ефективността на лекарството, с което да се намалят случаите на неконтролируеми преяждания при жени, които страдат от булимия. На едните дават истинско лекарство, а на другите дават плацебо. На тези, които дават плацебо, виждат, че всъщност броя на неконтролируеми преяждания намаляват някъде с около 70%. 70%. Тоест, ако те са имали 10 неконтролируеми преяждания, след плацебото падат на 3 само. Цели 70%. На хората, които всъщност дават истинското лекарство, падат 78%. И на базата, съответно на тия резултати, т.е. ако тук не сме имали плацебо контролна група, ние сме си щели да си кажем, вау, това е изключително ефективно. Нали, смисъл, ако питаме тия жени, нали, ефективно ли е това лекарство според вас, нали, те ще кажат, това е изключително ефективно, аз вече от 10 преяждания аз правя по 3. Съответно, благодарение на плацебо контролната група, ние всъщност знаем, че първо, че лекарството явно не е толкова ефективно, защото има само 8% отгоре на екстра случаи на намаляване на преяжданите, и второ, че лекарството че този ефект се дължи абсолютно на плацебо. И точно когато са контролирани в условията, точно затова в научните експерименти имаме плацебо контролни групи, за да знаем дали това не се дължи на плацебо. Ще дам още един пример. В научни изследвания много често се правят за стероиди и дават плацебо стероиди, за да видят какъв е психологическият ефект от това да си мислиме, че взимаме стероиди, и хората, които взимат тия плацебо стероиди, дигат с няколко десетки процента силата си, само защото си мислят, че това им помага. Факта, че някой човек всъщност пие вода с лимон и се подобрява, това може да се дължи само по себе си на плацебо. Може да се дължи на това просто, че се е хидратирал, че е приел някакво количество вода, защото много често водата сама по себе си е много често една от причини за главоболие, ниската концентрация по-ниския статус на хидратиране. Дори малко хидратиране, дори леко падане на кръвното в резултат на лека дехидратация понякога може да доведе до главоболие и се оправя с една чаша вода. И може да е заради водата, а не заради лимона. Да. А то реално наистина звучи много така, как да кажа, сякаш се грижим за здравето си. Ставаш, правиш си една чаша с вода, топла, нещо. Има някакъв ритуал в цялата работа, който те кара да вярваш най-малкото. Да вярваш, че правиш нещо добро за тялото си. Лимона е плод, има киселина и защо всичките тези външни фактори и усещания, които навяват на здраве един вид. Още един пример да дам много силен. Аз преди време също вярвах, ние сме писали за магнезия, че магнезия лекува крампи.
И така, и като сме си говорили за магнезия и с колеги, съм дал за пример, че най-силният ми случай до ден днешен, след една много тежка тренировка, всъщност вечерта, така докато седях на компютъра, така ми крампира задното бедро на единия крак, че буквално се паднах на земята и почнах да се гърча от болка и си спомням как така лазейки отидох на нощното си шкафче и всъщност изпих една таблетка магнезии. Буквално в рамките на минута-две ми очумя. Първо, дори магнезия да беше ефективен, тази таблетка въобще не може да стигне до мускулите, да се разгради, да стигне до мускулите за 2 минути. Дори да беше ефективен. Това само е показателно за това колко силно може да е влиянието на плацебо ефекта, като вярваме, че нещо може да се случи, то да се случи и всъщност благодарение на плацебо ефекта, на това, че хората вярваме сляпо на личния си опит, съществуват цели индустрии като китайската дори традиционна медицина, като акупунктурата, като иготерапия, като всякакви такива кинезиотейпинг, дори за това сме говорили, много чест прием на физиотерапевтите за лекуване на различни болки и така нататък. Лепът и лепенки отгоре и болките влалат и минават изведнъж без да има никакъв физиологичен ефект. Всъщност хиляди, безброй хиляди са примерите как хората се заблуждаваме и може да си внушиме, че нещо работи и да има плацебо ефекта, всъщност да няма. Безброй хиляди всички тия няма изключение. Колкото и да си мислиме, че ние сме изключения, всеки един от нас може да стане жертва на плацебо ефекта и осъзнавайки, че ние хората сме несъвършени в откриването на факти, заради това, че имаме различни предубеждения, за това, че не могат да ни повлият различни неконтролируеми фактори от околната среда, съответно сме измислили научния метод, с който да контролираме тия неконтролируеми променливи и да откриваме факти. Коце, все пак, ако няма доказани ползи пиенето на вода с лимон, трябва ли да я пием? Да я пием ли? Препоръчваш ли? Ето сега, примерно, Надя Томяшкова е писала, че не знае дали помага, но е вкусно. Ставаше въпрос за лимон в кафето при нея, нали? Аз бих предположила, че това, че ти е вкусна тази напитка, е добра причина да продължиш да си я консумираш. Абсолютно категорично. Много така на място Надето го е споменала. Смисъл, ако има някаква полза на водата с лимон, това, че е вкусна. И това, че може, заради това, че е вкусна, дори да повиши консумацията ни на вода. И тук е много важно, много е на място това въпрос, защото до сега нищо хубаво не казахме. Мисля, че помага за толкова много е хвалена. В никакъв случай всички тези неща, които ви казахме, не означава хора не пийте вода с лимон. В никакъв случай. Водата с лимон е абсолютно безопасна и овкусена алтернатива на обикновената вода. Може да се използва и като нискокалорична напитка по време на хранителен режим или вместо подсладена напитка с цел редуциране на калорийния прием. Хората, които обичат да пият подсладени напитки. Затова нашето послание – пийте вода с лимон. Но пийте вода с лимон заради вкуса, както Надето е казала, и я пийте с температурата, с която ви харесва. Не я пийте заради някакви твърдения, недоказани и заради някакви съмнителни, буквално съмнителни и здравословни ползи. Супер. Да обобщим, Коце. Има ли ползи пиенето на вода с лимон и какви? Броят на приписваните ползи на топлата вода с лимон наистина е удивителен. Заключение, удивителен. И нещо, което тук могат да си вземат хората като извод на това, което казваме, е, че ако видят и чуят, че за нещо толкова елементарно се приписват буквално магически свойства, че лекуват толкова различни състояния, тогава автоматично трябва да ни светне червената лампа, че нищо не е така. Ако с едно толкова просто нещо ние може да излекуваме толкова редица комплексни и сложни заболявания и състояния, най-вероятно не е истина. Ако беше истина, то ще да работи, ще се използва като лекарство. То не е. Броят на приписваните ползи е удивителен. Всъщност обаче мнозинството от приписвани ползи са спекулативни и силно преувеличени, а в много от случаите са напълно опровергани от науката. Съществуват към момента стотици храни с подобен и дори по-богат от лимоните на ценни за здравето хранителни вещества състав.
количеството и точно това го казвам, отново го подчертавам като извод, защото няма логическа основа на базата, на която лимоните да имат някакви магически свойства, водата с лимон, а пък другите храни да нямат. Количеството на храните, добавени към водата с лимон отделно, като храни като мед, като канела, като зехтин, е повече от минимално, че да донесе някакви значителни здравословни ползи, особено в случаите, в които ние си набавяме всички необходими за здравето вещества от диетата. И това, че в интернет всъщност можем да намерим твърдения, че с прости трикове, като консумация на вода с лимон, ще се излекуваме от сложни заболявания, съвсем не означава, че е вярно. Нашия съвет: подбирайте си източници на информация, не вярвайте на сляпо на твърдения, на статии, за чието твърдения липсва фактологична обосновка и липсват източници. Водата с лимон не е лекарство и тя не трябва да бъде използвана като такова. Ако някой от гледащите страда от някое остро или хронично заболяване, трябва да отиде на лекар, а не да си губи времето с такива биохакове, за които има само единствено голи и необосновани твърдения. Пийте вода с лимон заради вкуса, а не заради съмнителните ползи. Много ти благодаря. Всъщност, по време на разговора си записах няколко теми, които са потенциални за бъдещи подобни включвания, като за детокса, за кинезиотейпове, хрумнаха ми още няколко. И защо теми ще има, ще продължаваме да се включваме всеки четвъртък, но за днес ви оставяме и ви пожелаваме хубав ден и благодарим, че ни гледахте. Чао и до скоро!